Имате дискова херния и изпитвате силна болка в кръста? Нямате полза от медикаментозно лечение? Това видео е за вас. Много често медикаментите само временно облегчават болката, но не повлияват основната причина. Притискането на нервните структури и нарушенията в биомеханиката в гръбначния стълб. В резултат на това симптомите се връщат отново и отново, а в някои случаи дори се задълбочават. Дисковата херния представлява състояние, при което част от междупрешления диск излиза извън нормалните си граници и притиска нервните структури. Междупрешлените дискове действат като амортисьори между прешлените, но при тяхното увреждане или износване може да се стигне до херниация. Най-честите причини на поява на дискове херния са дегенеративни промени с напредването на възрастта, неправилна стойка и продължително обездвижване, тежки физически натоварвания, мускулен дисбаланс. Симптомите могат да включват силна болка в ломбален дял, излъчване на болка към долен крайник или синдрома на ишиаз, изтръпване или мръвучкане. Кинезитерапията и рехабилитацията са основен метод за повлияване на състоянието, тъй като те насочват към причината за проблема, а не само симптомите. Те целят пълно възстановяване на физическото състояние на пациента. Ако и вие изпитвате същите симптоми, не отлагайте. Запишете час за консултация в център Кинезиолая, град Стара Загора.